Добър ден, уважаеми зрители! Днескашното предаване ще мине под егидата на подмярка 4.2 и ще коментираме въпроси, свързани с подмярката и най-вече в областта на производството на мляко и съответните продукти, които се произвеждат от мляко. Става въпрос за мандра. Получих много въпроси, свързани с дейности, свързани в мандрата, но един въпрос така специфично искам да засегна днеска и то е за това дали в едно такъв тип предприятие, което произвежда сирене, кашкавал и кисело мляко, дали може да бъде закупено специализирано транспортно средство, бус или камион, което е да е със съответната спецификация, като може да превозва продукти, които се съхраняват като замразени или съответно охладени. Т.е. да се купи бус или камион, който има съответно спецификация да бъде охладителен такъв. Отгоре да, може да бъде. Самата подмярка позволява и тя даже позволява закупуването на точно такива специализирани транспортни средства. Т.е. ако искате да закупите обикновен бус или съответно камион, мярката няма да ви позволи. Т.е. идеята е тук да може да закупите специализирани транспортни средства, които ще послужат точно на вашата дейност и ще може да използвате. Съответно, трябва да може да ги защитите като обосновка за какво ще бъде използвано, за какъв транспорт, за какви продукти ще се ползва конкретно и колко, каква част от продуктите. Т.е. тук е важен е капацитета на специализирано транспортно средство, както и вашия капацитет на производство. Това беше един от въпросите, колко голям може да бъде този бус или този камион. Съответно, трябва да се разгледа внимателно вашата производствена програма и да бъде избран капацитет на транспортното средство, такъв какъвто може да отговаря на вашето производство. Тоест, ако вие, образно казано като пример, ако вие произвеждате примерно 20 тона сирене на година, не е практически оправдано да си купите камион или бус, който да може да транспортира наведнъж 20 тона. Тоест, излиза така, че вие ще го ползвате за един път в годината, което съответно няма да може да защитите по този начин проекта. Тоест, трябва да го обосновете и колко часа на ден ще се ползва това транспортно средство, колко дена в годината и съответно каква ще бъде заетостта на това транспортно средство. Също получавах, освен капацитета и за размера, няма определение какъв да бъде размера на камиона и съответно каква мощност да бъде. Тоест, имате право да си закупите каквато искате мощност или какъвто искате да размер, стига той да отговаря на капацитета на вашето стопанство и за дейността на това, което ще го използвате. Също получих въпрос дали трябва да бъде българско производство, европейско производство или може да бъде съответно произведение в Китай или в някоя друга държава. Няма ограничение в тази област. Единствено по програма САПАРТ имаше ограничение да бъде произведено в Европейския съюз. Сега в момента няма такива ограничения, така че имате право да си закупите специализирано транспортно средство от производство от целия свят. Тоест няма ограничение в тази област. Също получих въпроси до каква сума може да бъде този бус или камион. Също нямате ограничение в сумата на самото транспортно средство, но то няма да присъства в референтната база на Държавен фонд земеделие, така че вие трябва да проведете процедура с избор на камион с предоставяне на 3 оферти. Конкурентни, съответно, вие сте избрали тази, която е с най-добри параметри или с най-ниска цена. Ако не сте избрали тази оферта, която е с най-ниска цена, трябва да представите подробна обосновка, защо сте избрали друго транспортно средство. Съответно, имаше и въпрос какво трябва да бъде предприятието, за да може да кандидатства по тази мярка и въобще за всякакъв вид инвестиции. Под мярка 4.2 изискването е предприятието да бъде микро-малко или средно, съответно, за да може да кандидатства. И другото изискване е да имате 36 месеца история или като преработвателно предприятие, или като производител на първична земеделска продукция, т.е. да имате регистрация по наредба 3, минимум 3 години или да имате история като преработвател също от минимум 3 години. Това беше за днес. Благодаря ви за вниманието. Ще очаквам отново вашите въпроси и следващата седмица.